чакам. Здрасти, януари. Айде, Пепе! Айде. О, риба! Риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте отново, хора! Здрасти от мен. Цец продължава да отговаря на вашите въпроси. Вижте какво ще включим днес. И сега още един въпрос от Кристиян Енев. Ще направите ли подробен клип как да работим с пръчката и макарата при улов на по-едра риба? Значи единствено, при всяка риба, ако тук се хване риба, Снимам. дали е едра или пак горе-долу голяма, рибата като удари, винаги удара някъде там. Или ето може да удари, или като падне още воблера. Като удари, прави един кръг, ако е сом. След това извърта от тук и тръгва към върбата, ако си на такова място. Тогава винаги, ако тук ти е удара, бягаш по брега. Зависи, ако не 10-15 метра имаш пътека да бягаш по брега, бягаш колкото можеш по-надолу, да мога да направиш линията да е колко може по-надолу да го дърпаш, защото той тръгва нагоре. И така, изкарваш го с, ако иди във върбата, фащаш барабана, защото ако е хубава риба и да стегнеш аванса, все едно нищо не си направил. Фащаш барабана, напъваш до късани, нека скъса. Ако не скъса, връщаш го обратно, той почва да бяга надолу. Веднага бягаш нагоре по брега, като на някой видя, пак фащаш, пак така. Ако има мегдан, нали, ако има място, има там някакво препятствие, някакво друго дърво, пускаш само. Тук да дърпа. И като стане малко място, до това място вече напъваш на късане. Да къса. Ако къса. Оттам ако го успееш да го върнеш, тогава вече се получава едно нещо, което трябва да го използвате винаги. Като го докараш до тебе, той пак ще направи опит да влезе наново. Пак се вършиш от тази страна. Няма да го държиш при тебе. Пускаш го пак да иде на това място, откъдето си го върнал. Даже го пускаш лекичко и гледаш горе-долу, преценяш дали е стигнал до място, където първият път се е опитал. И така, с всеки път, като го пускаш, после той се обърнеш и надолу. И се получава така. Рибата, аз примерно, ето тук е рибата. Рибата бяга насам, връща се и ходи насам. После пак се връща, пак идва насам. Обаче разстоянието се скъсява и се получава нещо като кръга се стеснява. И почва така, нали. Идва насам. Идва така, накрая кръга му се стеснява, защото го уморяваш и се върти вече само около тебе. С една дума е добре пак да го пускаш малко да бяга, да мога да го умориш, защото той тази дистанция, първата, от която си го върнал, втори път не мога да иде до нея. Силата му намаля и вече ви при тебе. Това не трябва да панираш въобще, никакво притеснение. Щом толкова време си играл с този сом, значи куките са му тук в рощарите, в филети, някъде така са заплетени, че няма мога да ги откачиш дори. Никакво притеснение. Въртиш си го пред тебе, чуриш, преценяш как да слезнеш, как да го хванеш. И това е положението. За вадене на голяма риба, средна риба, че и малка риба. Защото и малката риба не бива да се бърза да се вади. Защото тя пък прави били с, както е спокойна, удраз главата, може да ти заби воблера, куфти в ръката, има такъв случай. После в болницата да те вадят куфти, не е приятно. Толкова големи риби съм изкарал сомови, кефал около кило и половина голям. Ми заби куката, тук като влезна. Тук като влезна куката и толкова кротък беше кефала, изведнъж ме изненада. Като влезна от тук куката, тук като влезна и я видях отдолу под ногата. И с клещите, добре, че не беше с много големи контри, с клещите дръпнах. И изкарах. Тъй, че малката риба не е за преценяване също.
Да. За голямата вече смятам, че без бързане. Това е. Това не е тактиката. Има една друга тактика, да правя, ама сега като дойде сома при тебе, защото и той се обръща, може да ти заплете и въже просто и да се обърне нещо, като го дърпаш, като го водиш. Взимам една бутилка от вода, ако има при мен литър и половина или нещо друго. Като го докарам до брега, той стои. Това време се събира сили. Тупвам до него с бутилката, той получава стрес, пак тръгва. Пак тръгва и вече съвсем когато го дигнеш след това нещо, след този шок, обръща корема гори, хващаш го за хилядети или там с каквото и да е. Аз го хващам за хилядети и го вадя. Да. Това е от мен. Друго просто не правя. Това е. Нищо друго не знам. Ако някой знае нещо друго, да пише в коментар. Точно така. Ако легни сома долу, легни, той се свива. И примерно ако има 30 кг сом или 40 хванат. И легни и се сви, все едно да вържиш една труба цимент, да я закачиш и от дъното да я теглиш. Няма как да стане. Трябва рибата да е в движение във водата, за да можеш да я движиш по водата. Ако легни и се сви като топка става, все едно си закачил някакъв дънер. Не мога го мръднеш, не мога го дигнеш. Тогава опъваш се сила, фащаш барабана и правиш така. Свириш на китара. Дън и веднага тръгва пак. Интересно, да. Следващия въпрос е от Занчо Петрен. Има въпрос, ако използвам макара с плитка шпула, трябва ли под плетеното да се слага монофил като подложка? Очаквайте следващото ни видео с подробна информация за това. Линк към него ще видите също много скоро в описанието под видеото. Това за да не се върти сама. Да не се превърти. На мен ми се случи на това. Цялото въже се въртиш. И какво направи? Махаш въжето отдолу на шпулата, защото тя е много мазна, лъзгава. Можеш да залепиш само един оборот да направиш от ликопласт. Той, защото е като плат, залепя се хубаво и на него въжето като мини, просто задира. Задира в него и не може въобще да мръдне. И също така няма ти заеми много от барабана. Той, защото е тънко и е плат, лепило, перфектно е. Добре. Това даже е най-хубавото. Добре. Значи като заобиколиш един оборот на барабана, точно където се свързват двете, за да няма като гърбица да стане, режеш точно, абсолютно да се допрат двете да се съединят на окръжността. Завалят дъжд. Точно да вали. И последно, може би, за тази сесия, за това видео, последен въпрос от Николас. Имам въпрос относно влакното. Много хора ми казват да не си вземам по-дебело от изписаното на пръчката влакно, защото пръчката щяла да се счупи при първото навиване още. Аз сложих 0,35, а на пръчката ми пише максимално 0,30 и се чудих дали ще издържи. По принцип, за да го пишат, тази пръчка е перфектна за този размер, където пише. Ако сложиш много по-дебело въже, значи трябва да хвърляш с по-дебели примамки. По-тежки примамки. И силно замятане, то се чупи наистина пръчка. И да не замахаш пък силно, няма да изхвърля хубаво въжето, защото пък водачите ще са по-малки. Каквото пише на въдица са това. Те хора са експерти, направили са, пробвали са колко замята, така всичко са пробвали, всичко е изпитано. Най-добре. Тази пръчка ми е до 40 грама, аз ползвам най-много 33 влакно. А може, примерно, ще е най-добре за тази пръчка да е 0,25 или 0,30. Ама аз съм сложил 33 влакно, което е добре. Доволен съм. Повече не става. За тази пръчка сложил 40, просто така ще прави, няма мога да свърляме. Ясно. Каквото пише това, най-добре. Добре. И така, приятели, започна да вали вече, така че сега се прибираме на слука. Хубави риби да ловите и до следващия път. Чао, живи и здрави! Живи и здрави бъдете, чао!